както се отнасяме към всичко това, което е близко до сърцето ни, ако така се държиме към нашето културно наследство, то ще оцелее и всъщност ще ни рекламира пред света. Благодарим на хора като вас, че имат такава страхотна инициатива и сте решили днес да почистите Самуиловата крепост. Разбрахме и се включихме и сме много доволни, че успяхме да присъстваме тук на това място. Моя съпруг вече успя да почисти тук малко от стената с една гъба и доместос. Аз много обичам да помагам всъщност и когато мама ме викне, винаги помагам. А тук харесва ли ти природата? Да, много е хубаво. Аз съм много впечатлена от природата. Винаги ако ходя надалече, бих се върнала тук, защото България ми е родното място. Следя инициативата от доста време. Включил съм се даже в други ваши инициативи за почистването пред Народния театър. Реших да участвам. Гласувах точно за почистването на шадравана в Троян. Ние за първа година участваме в инициативата. Това е изключително важно за децата, за всички. Изключително важно в каква среда се живее. Кампанията на ЦИФ и Доместос е едно прекрасно мероприятие, което трябва да се случва по-често и в повече населени места. Защото наистина е много хубаво изживяване. Ние сме горди, че участвахме. Обичам Копривщица и смятам, че всички ние заедно можем да направим града по-хубав.